съм FlexNon и днес ще играем на една класика в канала ми, именно Fortnite. Вече на Twitch канал ще стримвам всяка събота и неделя. Можете да се абонирате. Също имам още една новина. И тя е, че вече имам страхотен рекордър, който се нарича именно OBS. Не знам дали го знаете, най-накрая си открих рекордър. И имам и Discord сервер, който ще е хубаво да влезете. Сега може би ще играм Battle Royale, не съм сигурен. Ще се пробваме и видим какво става. И да видим какво ще стане през тази игра, защото не знам. Това не сте го видяли. Не знам, но ми звъннаха 150 000 пъти, какво става? Да, взех новата FNCS скир. Мисля, много е яка. В смисъл ще е добре, ако да ми крашва. Просто ми звъннаха много пъти, затова съм я отнах. Какво става? Това когато си на Wi-Fi от телефона. Да. Страхотен Wi-Fi имам. Само дет ми отнема 20 минути да взема едно оръжие. Къде не съм кацал? Стум сега къде. Не знам защо ми се каца на локация, която преди всички кацаха там. Какво става с хубавия ми уникален Wi-Fi? Няма да коментирам. И тази събота и неделя в Twitch ще качвам на Fortnite и Roblox. Другата събота и неделя ще има може би Brawl Stars, Istanbul Guys. После ще има GTA и не знам, не се сещам. GTA може да стримвам. Аз забравих каква ми беше програмата. Може да стримвам на Subway Surfers, ако ви харесва. Защото аз отскоро много я харесвам. Subway имах материал. Не ще направя това. Чак сега ми пое демидж. Страхотно. Уникално. Аз вече имам фул шилд, още нямам оръжия. Както никой не е кацал тук, сега майко почваха да кажа. Тоест имам такива шилд куполи, не знам как се наричат тези. Шилд бъбали. Чакайте малко Майнкрафт. И тук ще си построя една къща. То в Майнкрафт вече нали добавиха оръжия на това лайче като Fortnite. Не, те върна, че някакви хора добавиха някакъв сървър, който сървър има Fortnite. Чула съм и, че има и Brawl Stars, така че не знам как се казват тези сървъри, но да. Малко ми е запушен гласа. Носа! Как ще ме запушен гласа? И затова ще чум така. И може би защото аудиото не е, нали,
Аз съм с микрофон от лаптопа. Вграден микрофон. Да, снимам от лаптоп, който е новият IdeaPad на Lenovo. Може би ще видите някаква снимка тук. Как изглежда? Ира? О, гледал съм едно. Трябва е така и... Ако... И така летят много повече. Да. Ще aim. Тук има aim и use. Добре. Това е тако. Това има мерник. Интернет е на високо ниво. Еха! Вау! О, някой бил в боса. Медальон виждам. Де Wi-Fi. Сигурно ще се кача по зиплайна. Ще ме върне. Абе! Еха, какъв Wi-Fi. Ще хубаво се оправи. Ай, какво е демидж? После. Ще стане ако вляза там, ако не може. О! О! Аз му там да се... Сега това тук, дете сме държанаше с Iron, с War Machine, оръжията, с Капитан Америки, медальони, ето. Убих ли го? Не, това не е той. А то ще дойде с някакъв джетпак. Буквално тая карка. Crazy aim. Доброто. Как не навиденич? Кил. Оп! Rate my aim! Rate my aim! Звуча като някакъв пален идиот. То не час не съм. Не мога да повярвам. Нета ми се оправи! Yes! Не мога да повярвам, че нета ми се оправи. Аз съм някакъв пълен трайхард. Аз съм един от... аз съм българина, който е спечелил крикът... Не съм спечелил Дефенсиеса, купих си я. Имах пари в Револют. Много ясно. Къде съм ги взели? Тесла.
Буквално забелязали ли сте, че на Теслите, когато имате тази кола, и свършва много бързо горивото? Може би защото е бавне. Аре има някой. Някой се меймва. О, аз нямам помпа също. Rate my aim on comments. Rate my aim, rate my aim. Бо. Те брота не са чували какво е билдене. Oh my build skills! Oh! Oh my build skills! Oh my build skills! Oh! Oh! Къде си? Брота е голям идиот. Това е някакъв пълнен. Аз вече не играя Brawl Stars. Да. Правилно чухте, аз вече не играя Brawl Stars. Истината е, че просто ми е писана. Ланчета е губене на абонати. Но не ми пука. Защото аз съм YouTube канал. Като играя игри, какъвто ми е кеф. Да, нямам 18 за GTA, но цъкам. Как и то дръбосък малкия братчето на кръската играе GTA, а няма 18, а? Той е по-малко от мене. А играе GTA. То не е част на PlayStation не играх, като бях на 6. Но да. Така. Ще покажа моите мега скилс. Който няма хора. Ого! Благодаря за металните стени. Така, де сте? Там. Видим. Медалона се бие. И уби. Добре, той с джетпак. Това е War Machine. То кога ще пускат медалона на Черната пантера? Или още не е пуснат? Трябва да бегам. Той е зад мене. И какви билд скилове. О, добре, избягах. Той ще е уинър. О, аз съм фан. Уинър. Чакат пълни. А примерно, ако кемпиш, имаш медалон, просто си метни медалона. В смисъл, те пак щат, където не ще потупнеш. Всъщност, не знам. Идвам third party. Да? Убит? 316? Оп! Както се убих? Както се убих? Бомба! Поне се лево опнах. Да, фен съм на Карл Джи. Не питайте. Не знам. Не знам. Лепенка на Тор на компютър.
Аре, кога ще получа този Доктор Дум, защото много ме кефи. Ще гледаме Батъл Паса. Айде ще гледаме Батъл Паса. Това си супер наградите, смисъл... Що не е? Там. Аз за кой събирам? Това си взех FNCS кирката. Защо не взех тъпата наградка? Така. Получаваме много грозен ларп. Но тъп танц, който никога няма да използвам. Поредният тъп спрей, аз дори не използвам спрейове. Някакви тъпи неща. И флексна, но стана без звездички. Така. Аз не го разгледах. Аз не съм гледал бонус ревордите. То всеки би трябвало да е гледал Battle Pass, но много от вас сигурно не са виждали. Това е яко. Така, не ми пука. Аз не съм разгледал другите, какво такова. Имаме музика, която никога няма да използвам. V-Bucks, що пък не? Assembled. Black Queen. Черна. Не съм расист. Сега. Wakanda Royale. Какво си ти, бе? О, не, това е много кринж. Това гледа, ба. О, не. Кринж Найт ли играя? Защото гледа... Добре, няма да коментирам така. Имаме V-Bucks-и. То нали нямаше супер сили? Какво е това? Добре. Да. Това е яко. Това не е ли същото? Иллюзори. И как червено ще отива? Да попитам. Това не е ли на Мистерио? Защо? Добре. Имаме... от всичкото най-хубавото. Нали ще най-хубаво да ми даде Травис Скот играта. Добре. Wakanda Royale. Защо всичко на Шури и Черната пантера се казва Wakanda? И защо е бяла? Защо това е лилаво и черно? Могат на YouTube канала ми? Добре, V-Bucks-и. Добре. Ето сега идва нещо, което не съм... Чакай! Това Били Ейлиш ли е? Добре. Защо не изглежда като на картинката? О, това изглеждам. Не, това изглежда много брутално. Няма какво да казвам така. Искам да видя без маска. Така, ето. Това повече прилича на Били Ейлиш. Само Левски. Последното няма да го гледам още. Хубаво. Пак War Machine не е много яко. Но иконката изглежда по-яко. И сигурно и тази на иконката изглежда по-яко. Да. Fortnite. Добре, това изглежда готино. Ама защо изглежда на го? Така няма да питам. Той е играл твърде много Майнкрафт и всеки ден е умирал само единствено в Недъра. Така.
Косата е толкова гнусна. С едно е бъдисвал най-лошия фризьор на земята, но да. Същото е това. Искам да видя другия стайл. Защо, бе? Защо е толкова лошо? Старите бяха много по-яки. Това е много гнусно. Добре, Шури и Черната пантера може би има най-яките. Да, най-яките. Имаме Quest Reward. Така, имаме Dark. Бога, Fortnite са като мен е расисти, не знам. Не! Защо това изглежда толкова яко? Чакай малко. Това Лоукър казах така. Изглежда. Къде си? Аха. Ето това. Уоу, това е много добро. Нали, аз нямам вече много скинове. Преди имах 100 няколко, сега не знам колко са. 37. Откраднаха ми акаунта в принципа. А сега кои скинове сега? Това е един от фаворитите ми. Защото е безплатен. Това е може би един от даже май най-добрия безплатен скин. Това взех до преди малко. Не е зле, аз мразя метала. И е такова, като Deadpool. Такова анимейшън. Буквално това, плюс това, защото е супергерой, плюс това. Не, всъщност, това, плюс това е равно на това. Аз съм математик на супергерои. Не, аз съм математик на Fortnite. Така. Това видео май ще стане дълго. Не ми пука. Видното вече всеки го е видял. Тоя, който е много грозен. И тоя, който е много як. И го е откраднал честа. На Пандора много ясно. Няма друга работа тоя. Така че смисъл. Така. Това вежда клипа. Нямам друго какво да кажа. Освен да се абонирайте и да лайкнете, защото до края на годината искам да съм 50 абоната, за да мога да ви раздам моите страхотни мърчва. Защо говоря седно с пар го казва? Не ми дреме. Така, това е. Защото не знам какво да е следващото видео. Всъщност аз забравих да ви кажа, че всъщност преди 2 дни защо не качих. Защото видеото ми беше копирайтното. Да, страхотно, знам, уникално, толкова красиво, толкова благодаря ви, YouTube. И защо? Защото не съм сложил оригиналната песен. Ай, това дори не е оригиналната песен. Оригиналната песен е бил Big Dogs Brawl Stars Edition. А след като ми таковаха видеото, ми сложиха, че нормалната Build Dogs. А то, понеже Build Dogs е official. А пък Brawl Stars Build Dogs не. За това. Няко да казвам така. Окей, кринж. Лайк, сабскрайб, комент, всичко. И не, няма да сменя това лого. Ще го сменя, когато си направя собствено. Благодаря, че гледахте. Аз бях Флекс.